От 256-те подадени заявления за участие в поправителната сесия на матурите по български език и литература, на изпита са се явили 198 души. Като успех по български език за региона, можем да кажем, че средният успех е среден 2,88. 84% са слабите оценки. Най-високите оценка е много добър, като имаме 6 много добри оценки. Това отрежда на зрелостниците от Кърджали малко под средното ниво за страната. На втория задължителен изпит по профилиран предмет в района са се явили 101 души. Например, по английски език имаме успех добър 3,89, като 11% са слабите оценки и имаме една отлична оценка. Пак сравнени с резултатите на национално ниво, тук можем да се похвалим, че сме с около 10 точки над национално ниво. 62% са слабите оценки по биология и здравно образование, като средният успех е 2,67. По география и икономика то е 3,15. Причините за ниските резултати от районното управление на образованието в Кърджали обясняват така. Възможно е да дава отражение и обучението от разстояние. Новия формат на провеждане на външно оценяване по някои от предметите. Зрелостниците, които не са успели да вземат матурата си, ще имат възможност да се явят на редовните изпити през месец май до година.